Така, днес ще направя едно бързо видео как да се използва лазерен нивелир. Снимам отвътре в къщи, защото навънка, макар и слънчево, е доста, как да кажа, все още е кално и неподходящо за работа. И не мога да покажа нищо там. Ще проверя колко е равен пода, а той не е много равен. Стара къща, няма как. Така, ето го и самият нивелир. Марката не е от значение, нискобюджетна е. Китайски е, правен е за немския пазар, но въпреки това е китайче. Така, имаме самия нивелир, който е с заключена призма, приемник, различните адаптери, резервна батерия, триногата и геодезична лата с дължина 3 метра. Естествено, ръководства. Хубаво е да се прочитат ръководствата преди да се работи с нивелира. Така, това е съдържанието на комплекта. Сега ще извадя и ще установя първо триногата, после ще поставя самия лазер и накрая ще покажа как се работи и с самия приемник. Приемника приема до 70 метра зелен лазерен лъч. Това е хибриден лазер, който не е въртящ, просто е самонивелиращ се, гравитационно нивелиращ се, до 3 градуса отклонение, ако треногата не е нагласена. Така. Добре. Разгънах треногата, предварително я извадих от куфара. Сега ще навия, сега ще навия лазера. Ето го и лазера. Започвам с всички са хлабави, всички контри са хлабави. Навивам лазера. И И за да го нивелирам, ми трябва обикновен нивелир. В тази посока трябва малко да се надигне. До 3 градуса лазера се самонивелира, но е хубаво да има някаква груба нивелация. Така. И насам. Добре, вече мога да... Всъщност ще го обърна насам, за да се вижда. И мога да стегна. Имам груба нивелация, мога да стегна всичките вратки. Така. Когато съм на обекта, поставям самия нивелир на височина около метър, 90 см до метър да е нивото на лазерния лъч, защото не всеки на обекта има и хора, които работят. Не е хубаво да е на нивото на очите им, защото не е приятно да те заслепят. Така, да речем, ще повдигна малко самия нивелир, за да не заслепи сензора на камерата. Така. Включвам нивелира. И ето лазерът се вижда. Надявам се да се вижда. Ето латата. Тя е децимална, има и метрична.
Като в момента нивото на латата е 89 см точно на 0. Навсякъде около това е 89, естествено. 88,5, подът е кривичък. 88,5. Тук е 88,5. Да, подът е леко крив. Така. Това е приемника. Той има 3 обхвата. Почти сме там. Грубо нагласям нивото на лазера, за да е на 0. Ето така, тук е на 0. Приемника има балончета, които мерят нивото. Включвам приемника, той приема така, сега съм на финно. Просто приема отразения лъч самия приемник и интересно, казва ми, че съм 8 мм по-нависоко. Но това пищене означава, че самия приемник хваща и отразения лазерен лъч. Отново ми казва, че съм 8 мм по-нависоко. За съжаление, лазерния лъч, тук съм на доста тясно пространство и лазерния лъч се отразява от всякъде. И самия приемник не може да го локализира много точно. Ето. По принцип търсим този звук постоянния. В момента приемника се бърка, иначе съм на ниво. Да, на ниво съм. Дори когато дигна, приемника хваща лъчът и той пищи. За съжаление, има 9 мм между двете стаи. Разлика в пода. Така. Това е метода. Търсим постоянен звук, който означава, че сме на едно ниво. Така. Това е лазерчето. Пак казвам, на приемника търсим постоянния звук. Самия лазер има хоризонтални и вертикални линии. Има против наклон, т.е. изключва, когато наклона е над определени градуси, изключва системата, за да се избегнат грешни показания. Има 2 степени на светене на лазера. В момента е на тясната степен
Има вертикална линия също. Не знам дали се вижда. Да, вижда се вертикалната линия и втора вертикална линия също има. Зелен е лазера. Доста точен и прецизен е наистина. Лавя доста тесни диапазони. Приемника също, както видяхте, е чувствителен. Задейства се дори и от отражението на самия лазер. Няма какво да добавя. Комплекта си е стандартен. Това е. Благодаря, че гледахте това кратичко видео.